Здравейте, жители на Земята! Аз съм Калата и вие сте с любимият ми 8-ми епизод на зелената емисия на ЕТА. Знаете ли какво правим всички много често? Оставяме зарядното си в контакта, без да се зарежда устройство. И ето Мими с подробностите. Мими? Кала, намираме се в хола, където баща ми за пореден път е оставил зарядното си включено в контакта, без да зарежда нищо. Сега ще го изключим и ще спасим цял един ден изчерпване на енергия, която не отива никъде. Страхотно включване или по-скоро изключване. Мими, вие не оставяйте зарядните си в контактите, за да помогнете по супер лесен начин на планетата. Освен забравените зарядни, има и много устройства, които са така наречените вампири на енергия. Дори изключени те хабят електричество. Устройстват с вградени часовници, светещи екранчета, термометърчета и така нататък. Избирайте устройства без такива, за да ви е мир на главата. И, понеже това е последният ни епизод за този сезон, искам да благодаря на всички, които ни гледаха и слушаха. Да, супер сте! За това ще ви благодарим по азбучен ред. Аглика Асенова, Атанас Петров, Армир Георгиев. Довиждане от мен и Мими и не забравяйте, много е лесно да си в баланс с природата. Живейте така!